С мен. Ави. С мен. Бавно, чакаш сега. Бавно те искам. Не сме на там. Това, че другите хора отиваха на там, не значи, че ние сме на там. Чакаш. Така си перфект. Чакай, не. Ела. Ела, до мен. До мене те искам. Не твърде близо, ама не твърде далече, за да си в кадъра. Ави. Не! Спри! Каквото и да видя, не. С мен. Айде. С мен. Ела, още. Така. Ави, чакай, спри се. Ела. Ела до мен. Ави. Ела до мен. Ела до мен. Аз съм ето.